Здравейте хора, ако правите днес. Направих 5000 копии и имам сега Mythic Star Drop да събирам. Нека да видим кой ще ми се падне днес. Кога не съм виждал това Mythic Star Drop. Може да си поемем да си припомним към старото видео, как се работа. Както ни се падна този стар. Ма както и да е. Сега да продължаваме. Това е нов Mythic Star Drop и 3, 2, 1. Хора! Нов герой! Тик. Ще скриншот. Не стана. Yes. Хора! Този път имаме късмет и вижте, сега събирам за Рико. Сега събирам за Рико и без това. И освен... Хайде хора! Вече като събера за Рико, ще имам всички супер герои, вижте. Буквално само той не остава. И да, поиграх с Леон. Вижте на колко купи. И да, вижте колко блинки имам. Чудя си дали да си купя някакъв скин на Леон. Но между другото, това е единия скин, който ми се беше панал да. Хора, все още не мога да осъзная едно нещо. Че имам ето тоя. Това е Hypercharge скин. Вижте. Отзад. Отпред. Скоро ще идва. Между другото, чакай, колко ще ми остане да взема пак тези кредити? Чакай, ще си тук. Три. Нищо. Хора, буквално ми се падна нов герой. Добре, не очаквам вече, че ще ми се падне нов герой, защото може да не се спомняте или тези, които са нови към канала, да се абонират и да оставят по едно лайкче с пожелание, ако искате. Ако искате, се абонирайте и после се отпишете. И така. Защото с Legendary Star Drop с Ultra Trophy бокса и другите там Star Drop нищо не се падна. И да, то скоро идва Джей Йонг. Нека да видим на първо тренинга, ами си после да видя как ще е на практис матч. Да видим. Дали е добър? Така. Виж какъв му е супер. Мисля, че това е да се силва, защото хора, вижте, има плюс. Да. Но той има и друг, но вижте, той сам се зарежда. Не е толкова зле. Малко бързо. Вижте, какво ще е различно. Такова зелено шишенце. И сега с това куфърче. Вижте, куфърче и някаква раница, не знам. А тя музиката се промени. А сега?
различни музики. Наравенки на... Sing when you are winning. Let's make this an unforgettable moment. More passion, more energy, more food life. Да. Exit. Ето го. Сега да видим как ще е на практис матч. О, това не съм го играл отдавна, но нека да видим. Буквално там моята стратегия си е на едно място, като някой доближи до мен, да не се боря веднага. Да, те се опитам пак да... Yes, точно така. Не. А ще се ли какво умре? Ой, да се постара. Не карал. Да не забравяме, че това не е за купи. Но все пак. Не! Макс. Оле, Макс е много зле. Много така. Да, така. Да, така, може да като и така се бие. И така изглежда. След 5 дена точно идва и вижте. Спина. Така. Джан Джей Спина. Герой се казва Джей Янг, ще бъде митик герой. И да. Гледам една игра с Стив как ще мине. Изскоро сега Battle for Katana Kingdom. Доколкото знам, ако нямаш примерно Кенджи и дадеш скин на Кенджи, събираш за него, може да събираш. Кой ще бъде брутално фер, казвам човек. Нокаут. Нормалният нокаут. На 5 нокаут до сега играх с Леон и много не мина както трябва. Никога не съм играла с Киги, казвам сега. Почти я убих. Правда? Добре, първа игра мина страхотно. Изненадан съм, че не загубих, защото хора, пак това е тип, докато ходиш в бомбичката, като заради да гръмне, то героя вече ще избяга.
Тия Free Rewards, между другото, сега ще ви покажа къде са. Ето тук. И скоро ще имаме пак за анбоксинг. Ама съвсем скоро буквално вижте. Ти ще последвате птичката. Ама аз не разбрах. Трябва просто да играя Brawl Stars или как? За това така ще гледам новия герой. И такива. Това е хора днешното видео. Оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Това е